България е в списъка на 7 европейски държави, които будят тревога заради нарастващата смъртност от COVID-19. Много страни в Европа връщат строгите мерки. По света и у нас започва. Ето и другите теми в новините днес. Намериха живо и здраво 2-годишното дете, което изчезна в Якоруда. Обстоятелствата около изчезването му обаче остават мистериозни. Благодарим много на целия екип, че намерихте златото. Изненадващ интерес към противогрипната ваксина тази година. За малко повече от седмица цялото налично количество в аптеките беше изчерпано. Някои аптеки ми изобщо не можаха да снабдят ваксини, толкова бързо свърши. На първо четене парламентът прие 6-месечна доброволна казарма за всеки желаещ български граждани на възраст до 40 години. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 24 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Щастлива развръзка. 2-годишното момченце от Якоруда, което изчезна вчера след обед, беше открито живо и здраво след 24-часово издирване. Детето е намерено на километри от дома на родителите му. Разследващите изясняват обстоятелствата около случая, но роднините смятат, че Мехмед е бил отвлечен. Оттам сега включваме Йорданка Бакалска. Добър вечер, Дани. Защо семейството смята, че детето е било отвлечено? Добър вечер. Почти цяло денонощие от малкия Мехмед нямаше никаква следа, докато днес след обяд не беше открит случайно в гориста местност, в близост до близкото село Бунцево. Полиция и почти всички жители на Якоруда се включиха в издирването на малкото момченце. Всички недоумяват как може 2-годишно дете да се окаже на цели 20 км от дома си. Близките са убедени, че няма как детето, което е на 2 години и 7 месеца, да измине само при това пеша това разстояние. Около обяд на улицата, недалеч от къщата, където е живеело детенцето, бе открита детска обувка, което засили още повече убеждението, че малкият Мехмед е бил отвлечен. Това всъщност е една от версиите, върху които работят разследващите. Всички в Якоруда обаче са щастливи, че всичко завърши с щастлив край. Подробностите вижте в репортажа. Малкият Мехмед е намерен от служител на горското стопанство. Благодарим много на целия екип, че намерихте златото от цялото семейство. Много сме доволни, че намерихте скъпото злато. В добро здраве, живо и здраво. Намерено е в местността Малката река до село, село Бунцево, на около 20 км от къщата се пада. 2-годишното дете изчезна мистериозно от дома си около 16 часа вчера. Баба му разказа, че влязла в къщата и го оставила сам на двора за минута. Ясни съм от втория етаж. Къде е детето? Няма го детето. Тръгнаме да търсим, детето го няма. За секунди време детето не изчезна. И ние се разтърчахме тук, насам, натам. А там няма детето. Час по-късно започва мащабна издирвателна акция. Над 70 полицаи, пожарникари, планински спасители и десетки доброволци проверяват целия район около Якоруда. Претърсват гори, водоеми и различни адреси, включително във Велинград, където живеят близки на семейството. Дрони, следствени кучета също се включват в акцията. По обяд беше открита обувка на детето, часове по-късно и самото момченце. Полицията работи по няколко версии за мистериозното му изчезване и откриването му толкова далеч от дома. Роднините са убедени, че детето е било отвлечено. Детето само не може да отиде при всички обстоятелства, детето е закарано по някакъв начин. Явно някой си е много добре обмислил нещата, как трябва да направи. И явно се е изплашил и най-вероятно го е оставил детето някъде. Това мислено. Много пъти да се направи това нещо. От кое мислене? Не от хората тук. Защо? Които си сме имали някой път дражки. Полицията и прокуратурата за сега отказват коментар по разследването. Пред
Преди 9 години от село Бунцево изчезна 4-годишният Абди. Докато родителите му събирали санова в планината, той останал в колата, а минути по-късно детето изчезнало. Както сега при Мехмед, така и при случая с Абди, в издирването тогава се включиха стотици полицаи и доброволци. Абди беше обаче намерен 8 дни по-късно, жив и здрав, на около 2000 метра над морска височина в Рила планина. Изчезването на Абди тогава беше загадка и никой не вярва, че толкова малко дете може само да оцелее в планината в продължение на дни без храна и без вода, при това при минусови температури. И тогава обаче имаше съмнение, че детето е отвлечено, държано някъде и след това по-късно е пуснато. Тогава обаче от полицията казаха, че няма криминално престъпление. Дали случая с Мехмед ще се развие по същия начин, предстои разследващите да разберат. Дани, благодарим ти, Йорданка Бакалска, за издирването и откриването на малкия Мехмед. Пореден словесен сблъсък между президент и премиер. Премиерът обвини окръжението на президента, че стои зад снимките от спалнята му и отказа да разговаря с него, защото по думите му бил партиен лидер. Президентът пък контратакува с призив Борисов да излезе от нелегалност и да се върне на работното си място. Бъдещето на държавата си можем да градим справедливо и модерно, само на основата на истината, каза Румен Радев. Премиерът Бойко Борисов отхвърли идеята за експертен кабинет. Според него това ще е изгодно за ГЕРБ, но безотговорно за България. За сега правителството остава на власт. Сегашния си състав категоричен е премиерът. За протестите коментира, че е нормално извън парламентарни партии, цитирам, да загряват на пистата преди редовните избори. На фона на задаващата се глобална рецесия, експертно правителство ще е безотговорно към България, посочи премиера Бойко Борисов. То е изгодно, не е отговорно. Защото от всички тези, които искат да влезат в парламента, аз ги познавам много добре. Устройва ГЕРБ най-много. Мен ме устройва най-много, защото ще мога да си работя за партията, а не да се движа всеки ден по социално-икономически, финансови, какви ли не теми. Ние важните неща за България ги свършихме. Като успехи, премиера посочи двойно увеличение на учителските заплати, влизането в чакалнята на еврозоната и банковия съюз и нулевата миграция. Проблема на сегашната ситуация е, че много от извън парламентарните партии, които не по моя вина, не можаха да влезат в парламент. И сега за няколко месеца те са длъжни да загряват деца вика около пистата, за да може да си подберат повече избиратели. Според Борисов, президента също е политически играч. Той не е безпристрастен, той е много силно политически украсен. Към коя политическа партия, дали ще е нова, дали към БСП, дали към ДПС, които го избраха, със сигурност не към ГЕРБ. Но това го прави субект. На призива на Радев първо кабинета да подаде оставка, а след това да говорят, премиера отговори. Аз като дам оставка, за какво ще си говоря с тебе, бе? Аз ще дойда под прозорците тогава. Това ли искате? Ще го направиме. Ще дойде и това време. Орешаровото. Според премиера, президентското обкръжение стои зад, цитирам, ченгиджийската операция в резиденция Бояна, която е готвена с години. Коварно, неговите хора, най-близкото му обкръжение, на жаргон ще го казвам, ме сготвиха по един много, много елементарен начин. С една прекрасна госпожа, която дойде и наштрака в мое отсъствие всичките тези работи. Грешката им беше, че пуснаха клипа, с който се снима спалнята, къщата, най- дето се вика сервизните ми помещения, в мое отсъствие. И вече начина по който, окей, ако примерно имало пари, ама нали, кой държи и злато, и пари, и диаманти, и в едно чекмедже, след като касата всички знаят, че които са живели там, и аз съм я заварил, тази каса е пред вратата, точно пред вратата. Борисов припомни записите на президента с командира на военновъздушните сили генерал-майор Танко Стойков относно проверка за Десислава Радева. Неговите записи, които той хъка мъка с СМС-ите и с прикриването на проверка са с законни специални разузнавателни средства. Борисов е категоричен, че за сега кабинета остава на власт в сегашния си състав. Отрече ГЕРБ да се руи по места. Срещу партията според него се събират отстранени хора. Сега те почват да се консолидират, да се събират. Пожелавам им успех.
Премиера за пореден път заяви, че сега акцента трябва да бъдат антикризисните мерки и припомни, че България най-адекватно реагирала на здравната и икономическа заплаха. Спасени са 300 000 работни места по схемата 60 на 40, а по 80 на 20 над 700 фирми ще получат 43,5 милиона лева. 110 милиона лева микро и макро фирмите, а средните 200 милиона лева. Без мерките, според Борисов, безработицата щяла да бъде не 7, а 14%. Вие в България направихме така с нашите мерки, че още не може да усетите пандемията. Борисов провери строежа на магистрала Хемус край Търговище и посети местен завод. Президентът Румен Радев призова премиера Борисов да излезе от нелегалност и да се върне на работното си място, за да прави изявления оттам. Според държавния глава, диалогът с правителството е компрометиран и трудно може да бъде възстановен. Румен Радев посочи, че ако правителството получи индулгенция за корупцията сега, следващите управляващи ще продължат порочния модел. Президентът Румен Радев подчерта, че за разлика от премиера Борисов, той не се крие и обявява публично програмата си. Премиерът се държи като участник, като космонавт в първите пилотируеми космически полети. Помните ли как бяха новините по това време? В нощните новини казва, днес по обяд успешно беше изстрелян изкуствен спътник с космонавти на борда тези. Защото имаше много неуспешни изстрелвания, които не се обявяваха. Време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена и можем да строим бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Румен Радев призова Бойко Борисов да не мълчи за записите и пълните шкафчета в резиденцията си. Както виждате, 2 месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно, като гейзер за фейк новината за гръцки остров. Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчетата? Според държавния глава, диалог с правителството не може да има. Не може хората с пълни шкафчета да карат, да канят тези с празни шкафчета за диалог. Няма. Не става. И за да има диалог, още веднъж повтарям, трябва да бъде поставен на здрава основа. Това ще рече разкриване на истината за всички корупционни схеми, които са се случвали и продължават да се случват в държавата. Защото ако не го направим, каквото и управление да дойде от тук нататък, то ще бъде със самочувствието и ще продължава по този порочен модел със самочувствието, че ще има индулгенция за всичко. Трябва да се сложи край на индулгенцията. Пред входа на авиобаза граф Игнатиево президентът беше посрещнат от група граждани, които го освиркаха и поискаха да подаде оставка. Оставки продължават да искат и в центъра на София, на правителството и на главния прокурор. Това е 78-та поредна вечер на протести в столицата. Йоана Миланова ще ни каже каква е обстановката в този час. Здравей, Йоана. Добър вечер. Поредната протестна вечер преминава спокойно. Протестиращите по традиция блокираха движението в района на триъгълника на властта. Техните искания остават без промяна. Оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Вътрешната комисия на парламента изслуша днес министъра на вътрешните работи Христо Терзийски и главния секретар на МВР Ивайло Иванов. Министъра припомни, че 4 полицаи са били наказани за превишаване на правомощията им по време на протестите на 10 юли. Единият от полицаите е на ръководен пост. Главният секретар пък коментира, че шествието в рамките на националния протест на 22 септември е било нерегламентирано. Първо, беше нерегламентирано. Второ, те питаха защо не ги допускаме да се поклонят на храма и на паметника на незнайния воен. Храмът след 22 часа е затворен, той не работи. До незнайния воен можеше да отидат от още 20 места, но те искаха да минат точно оттам. Каква беше целта? Да бъде влезнато в конфликт с служителите на МВР. Пак отново казвам, те си търсеха конфликт и за малко да го получат. В смисъл, защото имаше пострада и полицай. Как ще продължи протестът тази вечер, предстои да разберем. Йоана, благодаря ти, Йоана Миланова, за 78-та вечер на протести в София.
За шпионския скандал, който гръмна вчера. Премиерът защити действията на прокуратурата и външното ни министерство. Президентът коментира, че националната сигурност е приоритет и изрази надежда службите да са събрали достатъчно доказателства срещу изгонените руски дипломати. Руското външно министерство изрази съжаление за решението на София да обяви и руски дипломати за персона нон грата. Темата следи Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Какви детайли станаха известни? Каква шпионска информация е събирана от руските дипломати? Добър вечер. Трябва да направим оговорка, че официална информация няма и търсим такава от неофициални източници. Твърди се, че двамата служители в търговското представителство на Русия са търсили начин да повлияят на избора на изпълнители на ремонтите на съветската бойна техника, с която разполагаме. Освен това, двамата дипломати, които били заместник търговски аташета, събирали интензивно информация за процедурата по избор на нов боен самолет, както и за преговорите за закупуване на F-16 Блок 70. Според източници на посвета и у нас, двамата руски дипломати Сергей Николашин и Вадим Биков са интересували от всички технически детайли по сделката за нов боен изтребител и модернизацията на цялата наземна инфраструктура. В предаването Светът и ние бившият военен министър Велизар Шаламанов коментира, че този интерес на руското военно разузнаване е обясним с желанието на Москва да запази влиянието си не само у нас, но и в региона. Тъй като съвсем скоро след подписване на договора ще придобием изключително съвременен самолет F-16. Заедно с него неизбежно в резултат на този стратегически преглед, който тече, България ще подмени зенитно-ракетните комплекси, радарите. Те искат да разберат в каква посока ще се движи, дали ще има капацитет за противоракетна отбрана, както има в Румъния. Така че интересът е много голям, натискът ще нараства. Според данни от разследването, двамата са проявявали интереси към плановете на страната ни за придобиване на военни дронове. Също така твърди се, търсили възможност да влияят на процедурите по избор на бази, където да се ремонтира съветската бойна техника, с която българската армия разполага. В ДАНС били постъпили данни, че целта била ремонтите да се извършват в бази, които се ползвали с доверието на Москва. Днес новият шпионски скандал беше коментиран на високо ниво в България. Премиерът Бойко Борисов е категоричен, че действията на прокуратурата и външно министерство са подплатени с достатъчно събрана информация. Аз още преди няколко години предупредих президента Путин, тогава премиера Медведев беше в България, че на територията на България такива неща не допускаме. Нашите служби са добри, прокуратурата е много стриктна в това отношение и всеки, който се опитва да шпионства, съответно по надлежния ред, който е много добре описан в международните отношения и външно министерство за това влезе в ролята си, го правим. Според президента, националната сигурност и нейната защита са безспорен приоритет. И аз се надявам и службите, и прокуратурата да са събрали необходимите достатъчно и обективни доказателства, за да бъдат минимизирани и дипломатическите последствия, защото винаги има и такива. Трябва да има ясна информация в какво се състои този шпионски скандал, както трябва да има и ясен отговор на публикациите в Шпигел, където има и то сериозни обвинения, че държавното управление на България се поставило в услуга на управлението на чужда държава. И това трябва да бъде изчистено. За по-малко от година това е вторият случай, в който службите ни разкриват руски дипломат, шпионирал армията ни. ДАНС и прокуратурата уличиха Владимир Русяев, че е вербовал служители в отбраната, които имали достъп до класифицирана информация на НАТО. Той беше изгонен от България в края на октомври 2019. Сергей Николашин и Вадим Биков трябва да напуснат страната ни най-късно в събота. Според наши източници обаче, възможно е това да стане още утре. Иво Никодимов за шпионския скандал между София и Москва. Реакция на руското външно министерство по повод двамата руски дипломати. Изразяваме съжаление за решението на София да обяви сътрудници на търговското представителство на Русия в България за персона нон грата въз основа на измислени обвинения, се казва в съобщение на сайта на ведомството. От министерството заявяват, че разглеждат това като преднамерен опит за нанасене на вреда на конструктивните руско-български взаимоотношения. Съобщава се, че по-късно ще бъдат обявени ответни мерки.
МиГ-29 и F-16 заедно в небето на България. Това се случи по време на учението Тракийска пепелянка в авиобаза Граф Игнатиево. Американска ескадрила от НАТОвската база Авиано в Италия, която участва в тренировката, се включва в охраната на българското въздушно пространство. Тракийска пепелянка е тренировка, в която се усъвършенстват и елементите от съвместните дежурства по охрана на въздушното пространство в Черноморския регион. В готовност за реакция вече ще бъдат както български пилоти с МиГ-29, така и американски с F-16, които ще останат у нас след края на учението. Тази тренировка ще прерасне до края на октомври в носене на съвместен Air Policing. Ангажиментът потвърди и американския посланик у нас, Херо Мустафа. We have six... Днес ние имаме тук 6 F-16 и още 150 служители по поддръжката. Тези F-16 участват в тренировката Тракийска пепелянка, но също така те са тук и за охрана на въздушното пространство. Да окажат помощ в НАТОвската система по Air Policing. Това е система за защита в Черноморския регион. Самолети на 5 държави изпълниха широк спектър от задачи в българското въздушно пространство по време на учението. Тактическо прехващане, обезвреждане на вражеска наземна отбрана, мисии по търсене и спасяване демонстрираха пилотите в открития летателен ден. Една от задачите беше двойка МиГ-29 да ескортира самолет Спартан, изгубил радиовръзка. Мисията беше да бъде съпроводен до летището за кацане и според нашите разчети всичко се случи в рамките на плюс-минус 15 секунди. В българското небе летяха и МиГ-29 и F-16, а в съвместните задачи участваха 11 типа самолети, които изпълняват различни мисии на 7 военни летища. Американските пилоти, които идват тук от италианската база Авиано, оценяват много високо възможностите на учението, защото единственият им шанс да видят МиГ-29 в близост е тук. Но тази година, въпреки отделените средства за поддръжка на самолетите МиГ-29, българските пилоти летят критично малко, подчерта президентът Румен Радев. Това, което е в цялата авиобаза до момента, е по-малко от норматива за един летец, който лети в Авиано, да речем. А годината приключва. Според държавния глава, две големи предизвикателства стоят на дневен ред пред ВВС и Министерството на отбраната. Да се въведе в експлоатация и да носи бойно дежурство самолет F-16, за който България вече е платила, и докато това време дойде, да се реши проблема с тревожно ниския налет на пилотите на МиГ-29. По думите на президента, въздушното ни пространство ще се охранява с закупените американски изтребители не по-рано от 2025 година. Срочна служба в доброволния резерв за всеки желаещ български гражданин, навършил пълнолетие и не по-възрастен от 40 години. Това предвиждат промени в закона за резерва на въоръжените сили, приети от парламента на първо четене. Връщат ли се запасняците в армията, в какви срокове и кой ще поеме разходите? Въпроси към Николай Минков, който проследи дебатите днес. Добър вечер! Добър вечер. Причините за днешните законови промени са, че все повече хора, преминали през наборна военна служба, излизат от военен отчет заради навършени години. На тяхно място не идват нови попълнения и по този начин резервът се оголва. В същото време армията изпитва дефицит от 6000 кадрови военнослужащи и 3000 запасняци. Дали този ход на управляващите ще обърне тенденцията и завръща ли се запасното воинство, вижте в следващия репортаж. С приятите днес законодателни промени се дава възможност на всички българи, навършили пълнолетие и не по-възрастни от 40 години, по свое желание да се запишат в резерва. За целта доброволците ще подписват 6-месечни договори с Министерството на отбраната и ще получават заплата. Цивилното работно място ще се запазва по време на службата, като работодателят се задължава да пусне в неплатен отпуск всеки желаещ да облече униформата. Управляващите мотивираха промените така. Проблема най-сериозният, който възникна, е попълването на военновременните формирования на българската армия, тъй като запасняците станаха на възраст и започнаха да излизат от резерва. И той законопроект, главната му идея е да окаже въздействие и за попълването на постоянния резерв и на поделенията, които са действащи сега в българската армия. От левицата заявиха, че трябва да се реши проблемът с незаетите бройки в професионалната армия, а не в резерва. Няма как да подкрепиме подобни промени, които всъщност смятаме, че няма да доведат до нищо и по-скоро отново виждаме имитиране на дейност. Опитваме се да решаваме натрупаните проблеми без
да влизаме в дълбочина. От Обединени патриоти не се съгласиха. Нихилизма на колегите от БСП, когато става въпрос за отбраната, ми идва малко в повече. Вие чухте много неверни твърдения. Ние вече нямаме бягство от армията. Престижа на армията стана много висок. Хората вече гледат по друг начин на воинската професия. Със 103 гласа за, 42-ма въздържали се и без нито един против, законопроектът бе приет на първо четене. Според командирите в армията обаче 6-месечният срок за обучение е твърде кратък, за да може да обучат всички доброволци безопасно да работят с въоръжението и техниката във войската. Алтернативите са две. Или да се увеличи срокът, в който доброволните запасняци ще облекат униформата, или пък да се запази 6 месеца, но периодично да се дава възможност за преподготовка в няколко последователни години. Николай Минков, за днешното решение за доброволна казарма. Благодарим ти. И на здравна тема сега. Почти никъде в аптечната мрежа в момента не може да се намери противогрипна ваксина. Интересът тази година се оказва по-голям от доставените до сега количества. Все още се чакат безплатните ваксини за възрастните хора, които ще се поставят от личните лекари. За малко повече от седмица над 80 000 противогрипни ваксини са изкупени от аптечната мрежа. Това са всички доставени количества до този момент. Изчезнаха в пъти по-бързо от преди. Някои аптеки изобщо не можаха да снабдят ваксини, толкова бързо свършиха. Немалка част от ваксините са изкупени от компании за служителите им. По 200-300 бройки наведнъж. В тази русенска аптека от няколко дни нямат ваксини и не знаят кога ще има нова доставка. Сигурно около 100-200 човека са ме питали за дали имаме, кога ще имаме, да си запазят. Между 2-3% от българите са се ваксинирали миналата година. Интересът към ваксините тази година е несравнимо по-голям. По информация на Здравното министерство ще бъдат доставени 340 000 противогрипни ваксини, които ще се разпределят между аптеките и програмата за безплатна вакцинация на възрастните хора. 20 000 дози повече са осигурени за свободна продажба в сравнение с 2019. С 60 000 е увеличен броят на безплатните ваксини за хората над 65 години. Както и миналата година, обаче лекарите ще трябва да избират кого да вакцинират. Например, в практиката на доктор Брънзалов ще бъдат обхванати едва около 17% от възрастните хора. Какво казвате на човек, който иска, но няма за него? Много е труден този отговор на някой, който действително му се полага, но за него няма. Ефект от програмата според лекарите има. Тези, които ги вакцинира хора, не боледуваха определено или поне много малък процент от тях. До средата на октомври се очаква да бъдат доставени останалите 70 000 дози за аптеките. По-скоро няма да има за всички, защото търсенето превишава доставките. Особеното тази година е възможността грипната епидемия да съвпадне с по-засилено разпространение на COVID-19. Не е изключено човек да се зарази едновременно и с двата вируса. Според вирусолога професор Аргирова. Има и някои признаци, по които грипа се различава от коронавирусната инфекция. Примерно той настъпва внезапно, бързо. Ваксината срещу грип не предпазва от COVID-19. Маската обаче намалява вероятността да се заразите и с двата вируса. Данните за разпространението на коронавируса в страната за последното денонощие показват още 160 заразени за денонощие. Направените тестове са малко над 3500. Това означава, че процентът на заразените е 4,5. А ще има ли нови мерки заради удължаването на извънредната епидемична обстановка? Ето отговор на здравния министър Костадин Ангелов. Не се предвижда затягане на мерките. Към настоящия момент ще останат тези мерки, които са и сега. Ясни са критериите, когато училищата могат да бъдат затваряни. Всичко зависи от броя на заболелите деца. В момента случаите на заболели в училищата са внесени отвън, т.е. не са от разпространение, което е вътре в училищата, предвид малкото време от началото на учебната година.
каква е ситуацията в образователната ни система. 81 ученици и деца или 1 на 1000 посещавали училище или детска градина с положителни проби за COVID-19. Педагогическите специалисти с установена положителна проба са 70. Временно е преустановен учебният процес за 127 паралелки в страната. И към Стария континент, 7 държави от Европейския съюз, сред които и България, будят тревога заради нарастващата смъртност от COVID-19. В списъка на Европейския център за контрол и превенция на заболяванията са още Испания, Румъния, Хърватия, Унгария, Чехия и Малта. Ръст на заразените се наблюдава във все повече европейски страни. Подробностите от Милен Атанасов. 2309 заразени с коронавирус отчете Чехия за последното денонощие. Това е трети пик на инфекцията в страната от началото на пандемията. Броя на приетите в болница носители на вируса се утроил през септември. Задължително носене на маски на обществени места беше въведено в Бавария. В германската провинция влиза в сила и ограничение за семейни събирания. Най-много 2 семейства или до 5 души. Баровете и ресторантите във френския средиземноморски град Марсилия ще бъдат затворени като част от нови ограничения за спиране на коронавируса. В Париж мярката за затваряне на ресторантите в 10 вечерта е пореден удар за собствениците. За нас това ще промени много неща, защото клиентите ще идват по-рано, за да пинат и няма да поръчват храна. Това значи край за ресторанта. След вечерния час хората ще се хранят у дома си. 15 специално обучени кучета вече са готови да надушват денонощно носителите на коронавирус на летище Вантаа във финландската столица. Проверките ще се извършват дискретно, а подозрителните случаи ще се проверяват лабораторно. Тяхната чувствителност прямо вируса е близо 100%. Те не действат като PCR-тест, който дава положителен резултат само при необходимото количество проба от клинично болен човек. Кучетата могат да открият болестта до 5 дни преди проявата на клинични симптоми. Кучетата са преминали обучение по програма с участието на доброволци в частна ветеринарна клиника. Екип от 10 водачи ще придружава 4 ногите по време на дежурствата им на летището в Хелзинки. Банковите сметки на руския опозиционен политик Алексей Навални са замразени, а апартаментът му в Москва е конфискуван по съдебен иск, съобщи в Твитър негов говорител. Съдебното решение е по дело, заведено срещу Навални, ръководителя на YouTube канала му и фонда за борба с корупцията от компания за доставка на храни. През 2018 година екипът на Навални публикува разследване за избухване на дизентерия в училища и детски градини в столицата и в Московска област заради некачествена храна. Решението на съда е в полза на компанията, а Навални и неговите сътрудници трябва да заплатят обезщетение в размер на 1 400 000 долара. И към ситуацията в Беларус, президентът Александър Лукашенко каза, че встъпването му в длъжност не е тайна. Това по повод вчерашната церемония. След бурната нощ на сблъсъци между демонстранти и полиция, недоволството продължи и днес с седящи протести и живи вериги. Брюксел не призна поемането на поста, а Лондон готви специални санкции за Минск. Церемонията не е била тайна, каза Лукашенко, а критиците и целят подклаждането на протестни настроения. За вчерашната церемония появи се някаква обида, претенция за това, че ние не сме съобщили на поляците, литовците, украинците, чехите или на още някого, че ще провеждаме такова събитие. По законите на Беларус ние не сме длъжни да предупреждаваме западните държави или когото и да било. Това е вътрешна работа на нашата страна. Брюксел за пореден път обяви, че не признава резултатите от президентския вот 9 август, както и встъпването в длъжност на държавния глава. Президентските избори в Беларус, проведени на 9 август, не са били нито свободни, нито честни. Европейският съюз не признава фалшифицирания резултат. Така наречената инаугурация от 23 септември и новият мандат, за който претендира Лукашенко, са лишени от всякаква демократична легитимност. Дипломат номер 1 на Беларус Владимир Макей коментира по повод изказването на Борел, че изборите може да не са били идеални, но беларуският народ се е произнесъл. Британският външен министър Доминик Раап обяви, че Лондон в координация с Вашингтон и Отава работи върху законопроект, по силата на който ще бъдат наказани виновните за нарушаването на човешките права в Беларус. Хората в страната търсят алтернативни варианти, за да изразят недоволството си, а след бурната нощ на протести, демонстрант успя да избяга от спецчастите, като се качи на такси. В Съединените щати случаят Бриона Тейлър предизвика масови протести, при които бяха простреляни двама полицаи. Недоволството беше породено от решението на съда да не повдига обвинения на полицаите, убили Бриона. Чернокожата жена загина при полицейска операция на 13 март.
Кажете името й, скандираха протестиращите и настояваха за справедливи наказания за смъртта на Бриона Тейлър. Не сме буклуци, не може да ни убивате. Бриона Тейлър, на 26, служител на спешна помощ. Загива в дома си в Луисвил, Кентъки. Във фаталната вечер била с приятели си, когато чули силни удари по вратата. Полицаи, които разследвали трафик на наркотици, атакували апартамента. Приятелят на Бриона открил огън. В отговор, полицаите започнали да стрелят. Жената била улучена от 6 куршума. Наркотици не били открити в дома на Бриона. Заповедта за претърсване била заради заподозрян, който не живеел в това жилище. Според полицаите, той бил познат на Бриона. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от полицаите, но не за убийство. Подсъдимият е предизвикал безразсъдна опасност от първа степен. Като е стрелял, е проявил безразличие към човешкия живот. Другите двама полицаи, участвали в операцията, са без обвинения. Заради недоволството от присъдите, в Луисвил е обявено извънредно положение. Въведен е полицейски час. По време на протестите в града са задържани над 100 души. Демонстрация имаше също в Денвър, Нью-Йорк и в други градове. В Денвър кола се вряза в протестиращите. Няма тежко пострадали. Българският еврокомисар Мария Габриел обсъди днес с министри от Западните Балкани сътрудничеството между Европейския съюз и държавите от региона в областта на научните изследвания и иновациите. Габриел съобщи, че скоро ще представи иновативна програма за Западните Балкани. Еврокомисарят и министрите участваха в Брюксел в онлайн форум Европейски дни на науката и иновациите. С тази програма казваме, че Западните Балкани са част от Европа. Ние имаме общи цели. Но разбира се, че за да отговорим на препятствията, на предизвикателствата, свързани с екологичния и цифров преход, имаме нужда повече от всякога да инвестираме в талантите, да се борим с изтичането на мозъци. Нов избор за кмет на Благоевград трябва да се проведе в следващите месеци. Конституционният съд отхвърли искането за обявяване на текстове от закона за местното самоуправление като противоконституционни. Според тях избраните кметове трябва да са прекратили търговската си дейност и заличили фирмата си до 30 дни след провеждане на изборите. Кметът на Благоевград Румен Томов не е направил това в срок, което стана повод за губилият вота Атанас Камбитов да сезира Общинската избирателна комисия. Спешно да бъдат приети промените в закона за местното самоуправление, които да осигурят финансова независимост на кметствата на малки населени места. За това се разбраха кметове и финансовият министър Кирил Ананиев след двучасова среща. Кметовете на малки населени места настояват да разполагат със собствени бюджети и да се въведе избираемост в населени места с над 100 жители. Министър Ананиев се ангажирал още следващата седмица да инициира среща с председателите на съответните парламентарни комисии, така че промените, които са внесени и приети на първо четене, да бъдат придвижени към второ гласуване. Окончателно нощният транспорт в София спира до края на годината. От 1 октомври обаче автобуси 63 и 66 до Витоша стават целогодишни. Какви други промени приедне Столичният общински съвет? Репортаж на Карина Карания това. Една от спорните точки в доклада е окончателното спиране на автобус на линия 306. Още от началото на извънредното положение през март автобусът не се движи. Той не беше единствен, като доближаш на 500 и нищо друго нищо не минава. 306 наистина ли липса, защото на мен специално ми е много удобен за работата. Аргументът на общината е, че маршрутът на 306 почти се припокрива с маршрута на тролей 5. Тролейбус на линия номер 5 и се увеличи пробега. Към Младост в момента са насочени по 1000 км допълнителни на дневна база по-добро транспортно услужване. В празнични дни интервалът на тролей 5 ще бъде намален. А за да не се нарушава транспортното обслужване до окръжна болница, се създава нова линия номер 3. Автобусна линия номер 21-22 е единствената на територията на Столичната община, която обслужва две населени места – Войнеговци и Подгомер. След приемането на днешния доклад, това ще се промени. Така ще е много по-добре. Иначе много хора струпваме на едно място и нито има къде да седнеш. Гъчканица. Не можем сутрин да се качиме в автобус. Просто не може. Той е толкова пълен, че е страшно. Именно за парите, които ще получи частният превозвач за подобряването на услугата, се скараха общинските съветници. Борис Бонев продължи да пита защо фирмата ще получава по 600 000 лева допълнително след разделянето на автобусните линии, вместо те да се предоставят на общинския превозвач. Директорът на Центъра за градска мобилност отговори, че това е търсене на политическа сензация, а фактите са други.
Цената, на която ние ще получим тази услуга за подобряване на обслужването на северните територии, е по-ниска от нашата друга единствена алтернатива, която е Столичен автотранспорт. Освен Борис Бонев, против доклада се обявиха и от БСП. Според тях става дума за безразборно и лобистко отдаване на концесии на държавно и общинско имущество в полза на частни оператори. Жителите на Русе тази вечер изпълниха площада пред съдебната палата в града в защита на правото си да дишат чист въздух. Според тях вече 8 години нищо не се променя, но те ще продължат да протестират, докато не бъдат чути. Недоволните за пореден път настояха отговорните институции да влязат в ролята си и да засекат замърсителите на въздуха на Русе, като осигурят подходяща апаратура. Хората настояха още за по-строг контрол и призоваха промишлените предприятия да бъдат по-отговорни. Нов апарат за лечение на мозъчно-съдови заболявания в столичната болница Свети Иван Рилски. Той е единствен в България и на Балканския полуостров. Чрез него ще се спестят пари на здравната каса за лечение на пациенти в чужбина. Апаратът от ново поколение ще облекчи работата на лекарите при операциите на мозъка през вена на крака или ръката. Вече се сравняваме с най-добрите центрове по това с каква апаратура работим, колко добре може да познаваме, диагностираме, съответно лекуваме всяка съдова мозъчна патология. Така и по-сложните случаи вече ще могат да се лекуват у нас. При необходимост ще бъдат командировани лекари от чужбина. До сега, само може би миналата година, сме спестили над 1 000 000 евро от неизпращане на пациенти в чужбина, които иначе каста би трябвало да заплати, ако ги изпратим в чужбина. Здравният министър се ангажира да подкрепи болницата, за да се превърне в обучителен център. Да можем да покрием цялата страна с такива центрове за интервенция на мозъчно-съдови заболявания. Това е една изключително сериозна цел, която ние ще преследваме. С новия апарат ще се лекуват около 500 души годишно. Цената му е 2 милиона и 400 хиляди лева, закупен е от Здравното министерство. Българската национална телевизия с награда за популяризиране на туризма в България. Признанието идва от списание Дестинация БГ. То определи БНТ като телевизията, която чрез ефира си прави известните български курорти и малко познатите места у нас, все по-популярно и обичано място от туристите. Тази вечер във Варна беше открито 38-то издание на най-стария и единствен по рода си фестивал на български игрален филм «Златна роза». В двете конкурсни програми са селектирани 22 късометражни и 19 пълнометражни филма, завършени през последните две години. Включени са и копродукции с българско участие. Официалното откриване беше с копродукцията между Гърция, Франция, Нидерландия, Швейцария и България «Пари». Има и нова рубрика за обновени и дигитализирани версии на най-добрите български филми от миналото. Началото е с обновената трилогия «Мера според мера» на режисьора Георги Диогеров. Фестивалната програма може да се гледа и онлайн. Тази вечер предаването «Питай БНТ» ще търси отговор на въпроса «Удачно ли е да теглим кредит сега при безпрецедентно ниските лихви?» Разговор с кредитния консултант Тихомир Тошев. Началото е в 21 часа. Водеща е Мира Добрева. За финал предупреждение от синоптиците за опасно време. В събота с много силен южен вятър, с пориви, със скорост над 100 км в час и интензивни валежи. Подробностите от Павлета Терзийска след минути, а спортните новини са с Илиан Енев. Още новини може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и във Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас! Довиждане!